През това време, докато имаме тази готовност, посрещам в студиото, те всъщност вече заеха моите места, техните места, моето място е тук. Професор Михаил Станчев, преподавател в Харковския университет и колегата Валерий Тодоров, бивш кореспондент на БНР в Москва. Здравейте, господа, и добре дошли. Добро утро, добре дошли. Продължава политическата турбуленция в нашата държава. Аз ви поканих обаче да си говорим за това, което се случва на геополитическата карта, защото не е хубаво да го тикаме в периферията, тъй като рано или късно ни застига като процес и влияние. Следим ситуацията в Украйна. Това, което искахме да обсъдим с вас, е тази масирана атака на Украйна в 16 руски региона и същевременно да погледнем към актуалното състояние, картина по отношение на войната в Украйна, защото Русия също нанесе свои удари през изминалата седмица. Господин Тодоров, давам ви думата първо на вас. По отношение на тази масирана атака на Украйна в 16 руски региона, какво знаем към момента и всъщност каква е стратегията тук, която виждате вие от страна на Украйна? 158 дрона са изстрелени към руска територия. Атакува се инфраструктура, промишлена, основно енергийна, нефтопреработващи предприятия, циментови заводи, общо взето тежката индустрия. Украйна демонстрира възможности с по-леки средства, с по-голяма ефективност да атакува руска инфраструктура. Същевременно Украина иска да получи разрешение от Съединените щати да атакува и в дълбочина, вече с американски далекобойни системи, с по-голяма мощност. Разбира се, това вече би било един нов праг на войната. Не се знае как би реагирала Русия. Даже предупредително, вие видяхте, че руският външен министър Сергей Лавров, цитиран от заместник министър Рябов, заяви, че Русия може да промени ядрената си доктрина. Тоест, тук вече започва една игра на нерви. Войната има един вече цикличен сезонен характер, защото това са летните офанзиви. Над всичко това стоят и изборите в Америка. Очевидно Украина иска да докаже, че има достатъчно боеспособност и може с собствени средства да постига победи. Типичен случай е и атаката в Курска област, която от тактическа гледна точка е добър ход, но от стратегическа, според мен, да се жертват елитни части по този начин за един, в крайна сметка, може би ще се окаже пиар ефект, при условие, че тези части биха могли да отидат подготвени с западно оръжие, вече една нова образцова сила да може да се използва за други цели, но това е друг, това е друга посока на разговор. Добре. Професор Станчев? Атаката на украинците срещу Русия, тя също 15 области, дори 16. Както бяха 15... Включително Москва, 15 плюс Москва. Да, плюс Москва. Както и си беше атаката на Русия срещу Украина, 15 области. Това е един отговор, който иска да покаже, че не няма да сидим и да чакаме само нас да бомбардират. И второто, това показва, че войната върви малко на друга фаза или друга стратегия. Войната от територията вече на самата Русия. Защото това, което го направи Украина сега, са собствени средства. Програмата «Милион дронове» се изпълнява. И Украина ги прави. Над 150 типа дронови се изготвят в Украина по най-различен начин. Знам, че има разработки на нови. Новата ракета Паленица, която е трудно да се чужденеца да го каже, това е ракета-дрон. Разбирате ли? И това си украинско производство, което има доста голяма ефективност, тя вече е използвана. Ще дадат разрешение или не американците и НАТО, не се знае. За сега се опасяват, говорейки, че ние ни воюваме с Русия. Днес не. А какво ще стане утре, ако Путин превземе Украина? Това трябва да се замислят. Ще продължим след малко посоката на разговора в действието от едната и от другата страна, защото и в Курския регион имаше атака от страна на Украина, операция, не да го нарека така. Искам обаче да подредим нещо друго, защото аз се обърквам. Сега на различни места през последните няколко дни се говори за това, че водят се преговори за втора среща за мир в Украина. Цитирам Зеленски и чета заглавия от колегите от БНР. Същевременно през последните преди
преди няколко часа Зеленски подписа санкции срещу сътрудничество с руската авиация. А преди 5 дни е обявил, че преговори с Путин ще са напразни и безсмислени. Опитвам се да разбера, тръгва ли се в посока на водене на преговори или поне на ченки на опит за стартиране на такива, или категорично вече към днешна дата това се отхвърля и няма такива изгледи? Вижте, в така и действията, изявленията на украинския президент Зеленски в момента се забелязва известно объркване, тъй като той няма ясни знаци за близката перспектива, като поведение от страна на съюзниците. Най-малкото дали Съединените щати ще продължат тази масирана подкрепа или ще прехвърлят част от отговорностите. Това вероятно зависи от изборите, въпреки че някои експерти казват, че изборите не са чак толкова ключовия елемент. Вижте, в Съединените щати има поне 4 стратегически центрове, които определят американската политика. Така че всичко да се стоварва като очакване от това, кое ще вземе президентската власт, не бива. Но така или иначе, тук се създава една нова ситуация. Ако американската помощ бъде оттеглена, това, разбира се, ще е доста драматичен момент за Украина сега в края на летните офанзиви. Влиза се в следващ период. Неприятното е всички тези конфликти, включително конфликта в Украина, че всички те излизат от регионалните си граници много бързо и се превръщат в така геополитически проблем. Би било лошо, ако тази война бъде представена като война на Запада с Русия. Защото това може да образува антизападни коалиции. Това обаче вече не го ли направи Путин в една своя реч? Отдавна. Много отдавна. Даже се колебая дали да кажа миналата година или по-миналата. Вижте, това са вече пропагандните идеологии. Не. Ние го чухме от него в речта му. Да, ясно. Разбира се. Докато нали, изчезва, изчезва другия хуманни аспект на проблема и всъщност става причините. Тоест, това не е война на Запада срещу Русия, а война в защита, нали, т.е. подкрепата на Запада е в защита на Украина. Това са различни полюси и тук вече с пропагандата трябва много да се внимава, защото в момента това, което тече от зоните на военните действия, не е информация. То е пропаганда, реално. Добре. Професор Станчев, болен сте, за което много неприятно. Малко, да. Няма да ви мъча много. Добавете по отношение на изгледите за преговори. Дали има такива към днешна дата изобщо? Защото наистина излизат различни информации. Тук господин Тодоров е абсолютно прав, че някъде там се изгубват сякаш и вижданията, намеренията на самите лидери. Какво точно... Ами самите лидери, те понякога... И тук на Запада. Да, какво става? Проблема е следния. Аз мисля, че в крайна сметка, наистина изборите, много така мечтаем за тези избори в Америка, нещо няма вас, да се промени. Камела Харис, ако стане, ще продължи същата политика. Може би по... Ако стане Трамп, което ме съмнява, разбира се, но както и да е. Това картината може да се преобърне. Обаче, Запада трябва да разбира, и американците трябва да разбира, и те вече мислят, че започнат да го проумяват, че ако не помогнат на Украина днес както трябва, утре те ще имат проблеми директно с Путин. За тези лици, за самолетите, те имат 6000 самолета в резервите си, а на Украина дават 30-40 самолета, а подготвени са 75000 лици украински. Имаме с кого да... Имаме кадри. Проблема е, аз мисля, че можем да тръгнем в тази посока да се мисли на международно ниво. Да се достигне един така наречен, помните го казвах, хуманитарен коридор. Тоест устойчиво спиране на огъня. Защото основно сега какво? Те бомбардират нас, ние бомбардираме тях, загиват млади хора и войната на дроновите. Много човешки животи, да. Значи войната в момента е позиционна. По този начин става безсмислено. Да, разбрах ви, професора, да. А господин Тодор, финални думи? Вижте, правят се опити за преговори, наистина. Най-сетне се стигна до така логичното решение, че преговори без участието на Русия нямат никакъв смисъл. Неприятното е, че Русия отново предявява крайни искания. Тя смята, че четирите области плюс Украина вече
със свършен факт, т.е. те са част от територията. Тоест остава на намерението им непокътнато окупираните райони да си останат. И освен това, неутрална, безядрена Украина, всичко това са прекалено много условия, но както си спомнете, Путин по същия начин ултимативно преди войната постави условия. Тоест тук ние малко трябва да охладим страстите и вместо да говорим за победи, за война, трябва да се говори за мир. Какви биха могли да бъдат условията за мир, защото предпоставките на бъдещите споразумения вече са на военната карта и те са реално, за съжаление. Господа, благодаря ви. Изпращам ви на живо от студиото. Ще ви очакваме отново. По-динамични са ни разговорите днес, оглед и на вътрешно политическата обстановка.